Как реши да се занимаваш с фотография? Тази страст е започнала. Тя е ето там дори. Не успях да свикна с обстановката. Сам се записах дори, много ми е тежко, съжалявам. Здравейте от мен, аз съм Ива Мото, а вие сте с Гласът на Враца. И стартираме нова рубрика, която е подкаст. А първият ни дебютен гост е моят незаменим, велик, най-добрия колега и фотограф. Изчакай малко, че трябваше да настоя всичко. Любослав Ангелов или по-известен като Любчо Фотото. Студио LA също така. Да. Здравейте на всички, как сте? Тивки, как си? Добре, а ти? Супер съм. Много ми е яко даже. Добре, днес ще ти задам доста въпроси. Слушам те, кажи. Първо ще те поздравя за студиото. Благодаря ти. И да разкажеш първо за него и после ще ни разкажеш и други неща. Може би беше малко наша, защото от началото исках да започна да правя само видео за снимане, но паралелно с това успях да направя и студиото, което наистина се получи много добре и съм искрено щастлив от това нещо. Студиото ми е нещо като мечта, още от както съм започнал да снимам, но все още не е това, което ми се иска да бъде, но някой ден ще бъде. Тук е момента да ви подканя, ако все още не сте си запазили час. Нямам дати вече. Нямаш дати? Нямам. Шегувам се. Сега е момента, побързайте. Можете да му се обадите и да му пишете на лично съобщение, да запазите час и да си направите една много хубава коледна фотосесия. Да, така е. И сега ще започнем от самото начало. Как реши да се занимаваш с фотография? Беше всичко на майтап. От началото това нещо ми се искаше да бъде като хоби, но паралелно с това исках... Как да ти кажа? Аз от началото бях започнал да се уча на програмиране, но след някакво време, след като почнах повече да правя снимки, се отказах от това нещо и мога да кажа, че тази страст е започнала от една студена зимна сутрин през 2017-2016 година. Направих една страхотна снимка, която ще я видите сега. В 7 без 20 сутрин там. Това е изгрева. Много ми хареса. На хората много им хареса, защото аз я пуснах след това във всички мрежи. Много се хареса и от тогава може би нещата започнаха да се случват и да вървят все по-нагоре. И това е моето нещо, честно казано. Вече не се виждам в някаква друга професия. Нали? Помниш ли първата си камера? Кога си я купи? Първата ми камера беше 2018. Тя е ето там. На камерата. Тя е ето там дори. А от колко години се занимаваш професионално? Започвал съм да се занимавам професионално, откакто си взех първата камера. И какво да ти кажа повече, това са почти вече 10 години. Много съм щастлив и така нататък. Ти си студент, да ни разкажеш. Студент съм. Значи, това ми е страшно. Тема с университета, защото може би не успях да взема максимума от него, защото не можех да бъда толкова редовен, бих казал, защото трябваше да се бачка, няма как. И не може да бъда толкова редовен и точно заради това казвам, че не успях може би максимума да взема. Можеш и повече според мен, но какво да се прави, шанс. Ти предстои дипломна работа. Дипломна, да, която само съм я написал. Още нямам нищо към нея. А какво трябва да имаш към нея? Снимки. Снимки? Да. Фотокнига трябва да направя. Трябва да направя след нея фотоизложба. Няма да казвам на какви теми ще бъдат. Фотоизложба? Да. Къде е? Тук във Враца? Тук във Враца. Искам палци да мога да я направя и тук във Враца, но доколкото съм запознат,
трябва да я направя в градската художествена в Пловдив, защото там трябва да застанем пред нещо като комисия и да защитиме темите си. Да учиш? В кой град, кой университет? Уча в Майнатаун, в Амти, което е едно страхотно място с много история. Но пак казвам, аз просто някакси не успях да свикна с обстановката. Нали? Да ни разкажеш малко повече за теб, какво обичаш да правиш в свободното си време? Какво обичам да правя в свободното си време? Обичам да съм си вкъщи, да си почивам, въпреки че напоследък нямам никакво свободно време. Също така обичам да готвя. Ти ми обеща да ми направиш паста. Да, знам, че трябва да ти правя паста спокойно. Също така обичам да шофирам. Много карам моята Златка. Тя си ми е просто... Ето тук си ми е. Златка? Така Златка, ли си я кръстила? да. А тя сега я няма. Напротив. Нямаше отвън, имам предвид. Да. Добре. Да ни разкажеш малко и за танците. Всичко беше и там, може би, на шега. Сам се записах дори и на всички им беше много странно, че аз искам да се науча да танцувам, защото в моето семейство, може би, не е имал човек, който е бил танцор. Така. По разкази на мои близки, моята баба, лека и пръст, аз съжаление не я познавам и това ми е много тежко. Да. Тя е била страхотна танцорка и всички ми казват, че може би по това съм се метнал на нея. Началото ми беше много трудно с танците, защото повечето репетиции на по-големичките бяха късно вечер, а по това време нямаше толкова развит градски транспорт тук и съответно аз трябваше да ползвам такситата. Да, но вкъщи, тъй като бях едно опково дете, не ме пускаха много да съм някъде толкова късно. И от джобните, които ми се даваха за училище, аз все си оставях по някаква малка част от тях, леко по леко, за да мога да си плащам транспорта от залата до вкъщи, защото просто по това време нямаше кой да ме взима. Споменеш името? Аз съм от танцов състав Хемус към община Враца с художествени ръководители госпожа Геновева Спасова и господин Валери Спасов, които са едни страхотни хора наистина. Там сме като едно голямо семейство, подкрепяме се, смеем се заедно, плачем заедно и сме все заедно и наистина не мога да си представя живота без тях. Не, просто много сме свикнали да бъдем заедно и много ви обичам, хора. Наистина. И така. Друго да ни разкажеш. Има ли нещо, което искаш да ни разкажеш, което не си споделял на никой? Имам много неща, които много малко хора знаят за мен, защото аз съм на това мнение, че не трябва да си разказваш напълно личния живот, защото това е една слабост, защото много хора биха се възползвали от това нещо и точно заради това много малко хора знаят моята история, знаят защо съм толкова силен и защо съм такъв страхотен човек. Мога да кажа, че съм страхотен. Много съм земен, много съм човечен и много влизам на хората в положение, бих казал. Наистина. Но ето сега тук за първи път ще разкажа своята история. Ето вижте, че даже настръхвам, като се сетя през какво съм минал. Всичко започва 2014 година. Живота ми отнема моя тати. Бях на около 9-10 години. Една сутрин той беше в комшията. Ние още спяхме.
Бяхме си вкъщи, даже не успях и за последно да го видя. Много ми е тежко, съжалявам. Така, и по този начин се стекоха нещата, че той много рано ни остави. Нямаше месец след всичко станало. Моята майка, която ми се води само по документи, че ми е майка, започна да се вижда с стария си мъж, в което нямаше нищо лошо, нали? Ама ето това е, че тя ни оставяше самички. Много ни лъжеше, че на някъде си ходила ушкем да работи, да ръбъра. Ама в крайна сметка това цялото нещо беше лъжа. Моя дядо лека му пръст я изгони от тук. Съответно аз не пожелах да отида с нея, защото много мразя да ме лъжат, много мразя още от малък някой да ме лъже и точно заради това явно аз не мога да лъжа. И след това аз оставам при моята леля, която още си е до мен, много я ядосвам, но в същото време съм и в много голяма помощ. Тя беше чужбина, пращаше ми парички и общо взето аз съм живял при мои близки, като най-много съм стоял при моя двойчо, моята война, които ме направиха този човек, който съм сега. И по този начин ми се стекоха нещата. Аз бях едно много мрачно дете, тъй като ме беше яд на другите деца, че те си имат майка и баща, а аз нямам и вечно бях сам. Даже си ходих сам и на родителските срещи, защото нямаше кой да отиде. Общо аз бях много диво дете, бях и много луд, бях много такъв разкрепостен и не всеки можеше да се справи с мен просто. Наистина. И общо това е моята история. Явно така е трябвало да стане и благодарение на това съм такъв страхотен човек. Искрено. Наистина. И така. И за финал ще кажа, хората, които ме познават, знаят, че за другите хора аз ще раздам двойно повече, отколкото за себе си. Защото знам какво е да си сам и колко е тежко. Наистина. И ако малко повече съм веквал, ще ме прощавате, но просто ми е много ми е тежко. Наистина, много ми е тежко. И така. Няма как да не ти задавам и някои въпроси, които съм задавала до сега на хората в предишните епизоди. Слушам те. Кажи. Тъй като ти не си ми отговарял, започнем с един от първите въпроси, които съм задавала. Действай. Кое е най-хубавото място в Враца? Най-хубавото място в нашия град може би е Балкана. Там е едно страхотно място и всяко кътче си напълно заслужава да се види. Ама всяко едно кътче наистина заслужава си да се види. Ако можеш да опишеш града ни с една песен, коя би била тя? Чао град или не? Няма значение. Бих казал феноменален. И теб те държи още еуфорията, май. Абсолютно. Няма като те. Феноменален. Какво най-много ти хареса в развитието на нашия град? Какво най-много ми харесва в развитието на нашия град? Харесва ми това, че все повече млади хора започнаха да се връщат насам, защото виждат, че в нашия град нещата могат да се случат, просто си трябва много бачкане, ама наистина много. Защото е много скъп живота вече. И няма как, трябва. И така. Но много ми харесва, че нямаме вече толкова разбити улици,
центъра ни е страхотен, той е чисто нов. Просто нещата ще се случат. Ще се случат, казвам го. А какво не ти харесва? Какво трябва да се промени в нашия град? Какво трябва да се промени? Не само в нашия град, а в цялата държава. Не може възрастните хора с 500 лева на месец да си купят лекарствата, да си платят сметките и да се хранят. Това са нищожни пари, но може би не съм аз този, който трябва да го каже, но ще го кажа. Моля ви се, хора, спрете да ни крадете държавата, защото нашата държава е страхотна. Наистина. Обичаш ли да излизаш по заведения, да се забавляваш по дискотеки? Аз съм вече стар за тия неща. Той е по-малък от мен, ама стар. Да стига сега, смисъл. На 22 си стар. Стар съм човек, някак си Значи в петък или в събота ще го водя на дискотека. Ставаме стар. Не е моето нещо. Просто за цялата година, може би съм ходил само максимум 2 пъти на дискотека. Не знам. Не е моето нещо по-скоро. И не ми... Просто има някои фактори, които не ми харесват, така да го кажа. Не искам да ги кажа сега, защото не е правилно от моя страна. Нали? Какво мечтаеш? Какви са твоите мечти? Мечтая за една голяма къща, която цялата да е студио. Във всяка стая да има нещо различно, я фон, я някой различен реквизит, да има хора, които ще ги научат как се снима, да снимат по моя начин и така. И също така, нещо, за което най-много мечтая, е една любов. Защото мога да кажа, че вече постигнах си вече нещата, които искам. Има още да е, но ето това е нещо, което все още не съм постигнал и то защото някакси вече не останаха стойностни хора. И точно за това ми е толкова трудно. Но да, общо взето за това мечтая да се появи една жена, която да ми завърти живота на 360 градуса, може би. Не да знам. Внимавай какво си пожелаваше. Нали? Внимавай! Да, факт. Какво би искал да отправиш към нашите фенове, хората, които Феновете ни. Знаеш ли, че още ми е странно, че толкова много успя да се развие този проект? Чак още ми е странно, че толкова много хора ни гледат, въпреки че по-голямата част от тях са по-към хейтърската част и не знам защо са толкова лоши хората. Явно ни завиждат за нещо и не знам поради каква причина. Аз тук искам да кажа, че ако няма хейт, значи не правим нещо как. Нещата правилно, да. По принцип, аз много рядко чета коментарите, даже може би в началото съм ги чела. Аз нищо даже. И да съм прочела до сега, може би около 20 коментара. Тук е момента да разкажем как всъщност с него се запознахме. Абсолютно. Това беше 2020 ли беше, колежки? 2022. Аз съм мъж, сори. 2023 нещо такова беше. Не. 2022 беше, да. 3 години вече, както сме. Повече трябва да са, ама айде, окей. От мене да мине. Снимаше първия концерт, който организирах и след това се свързах с теб за втори концерт. Когато беше Галин, на Лидия. Сещам се, да. Боже Господи. Беше толкова плаха, че не е истина. Ако не бях аз, леле. Да, тогава съм била на 22 години. Сега съм на 25. Аз също съм. Не казвай на колко си. Защо? Защото е лошо това нещо. Аз не съм като Лилия Иванова да си крия. Нищо. То съучениците ми така или иначе знаят колко години съм. Прав си. И всъщност ние тогава на концерта мислихме с теб да направим нещо подобно. Даже мисля, че беше нещо хората на Северозапада. Мога да кажа, че това цялото нещо, което правим с теб, беше изцяло твой план, твой проект, но тъй като ти явно не успя по това време да го направиш,
аз толкова години по-късно успях да направя нещата както трябва. Някой просто трябваше лекичко да те побутне, за да тръгнеш да го направиш това нещо. Лятото и даже имаме снимка, тя ни беше като договора. Абсолютно. От лятото, да, и тогава решихме да снимаме първите кадри, бях направил, гласа ми е толкова нисък. Нищо. Все тая. Пък е готино видеото, да. И общо взето така стартирахме с теб, готино беше. Така е. В началото беше малко... Значи беше толкова трудно. Аз толкова не съм викал от много време. Реклама ми прави. Не от това, ами просто не е толкова лесно да застанеш пред камерата. За любов си говорихме. За любов. За излизания си говорихме. Какво друго обичаш да правиш? Само това ли? Да караш, да шофираш, да снимаш, да танцуваш? От всичко и това нещо, което ти казах, може би ми липсва само това, да мога да пея. Защото само това нещо не мога да правя. А много ми се пее. Аз даже съм пяла на голяма сцена. Обожавам да пея. Но какво да направя? Пред пълна зала и то тук във Враца. Така ли? Да. Браво на теб, Ева. Значи аз също съм... Значи аз бях може би 5-6 клас. Аз също пеех. Аз съм била по-малка. Айде сега, нищо. И така. Може би защото дядо ми беше диригент, не заради друго. Явно да. Добре, за финал тогава ще те попитам как виждаш гласът на Враца след 1 година. Стискам палци това нещо да успеем още повече да го развием, защото мисля, че това трябва да достигне до все повече хора, да видят нашия град, да видят колко е красив, защото всъщност това е цялата идея на проекта, който правим заедно с теб, Ива. Наистина, много ми се иска. С теб? Въпреки, че тук хората са малко такива... По-студени. Дръпнати са, да, факт. По-студени. Да, факт. Някак си са много мрачни, не се усмихват. Зависи. Правя впечатление. Да знам, някакси като ги засичам в супера хората така в... Мрачни са, така е, права си. Да, все едни намусени. Няма смисъл, бе, хора. Някой просто трябва да сме позитивни. Да, въобще трябва малко по-така. Така е. По-усмихнати да са. И тук е момента да кажа, че той говори как иска да сме, смисъл как искаш да виждаш гласът на Враца след 1 година, но малко ти си постоянно заед. Аз съм постоянно заед. Звъня му, заед съм, на участие съм. Сега не мога, на лекции съм, на участие съм, заед съм. Виж сега, не е лесно да правиш 10 неща заедно. Пределно ясно ми, аз също правя много неща. Тъй, че може би колкото можем толкова. Да. Последен въпрос. Слушам те. Кой след мен, разбира се, защото следващите ще съм аз. Кой каниш в подкаста ми? Кой каня в подкаст? Някой, който може да ми разкаже нещо. Може би бих поканил госпожа Спасова. Добре, правим към нея покана. Защото тя много неща може да каже. Добре, надявам се много неща може да каже. Като гледа видеото ще така е. види, да, и ти ще я поканиш лично. Да, факт. Да. Добре, страхотно. Да. И? Така. Браво. Това ли? Това е. Хайде сега. Аз ставам, спирам всичко. Коментирайте, лайквайте, шервайте, споделяйте. То е същото де, но просто се обичайте и бъдете себе си. Чао!